Дойдохме до един от плажовете, всъщност най-близкия плаж до нашия хотел на 2,5 км за 11 спирки. Вече приоритетно се е свило, но все още може да се прави видео и да видите колко е прозрачна водата. Това е Средиземно море. Водата, температурата Брайтън, който е най-топло през август. Сигурно е към 18-19 градуса. Утре си отиваме, няма да имам възможност повече да поделям с вас репортажи от Палма де Майорка, от нейните красоти, защото рано сутринта трябва да сме тръгнали към летището. Самолетът е в 7 часа. Днес е 12 май. Имаше доста емоции, защото ходихме до катедралата, където се биеше най-дългото българско парадна страница. И после продължихме втората част на концертната програма. Бяха се 26 групи. Вчера бяха 51, т.е. двойно по-малко. И имаше официално закриване, много вълнуващо беше. Измислили са вече и химн на Мегдана от другата България. Знаете вече каква е новата среща. Къде ще е новата среща? В Лион. Тогава ще казаха, в Лион ще бъде там през юни месец. Юни 3 дни. 5, 6 или 6, 7. Трябва да видя точно. Самата инициаторка на Мегдана кани по случай 10 годишната на Мегдана, кани мегданци в града, където живее, Лион, Франция. Живот и здраве, който ще отида на този Мегдан, който ще срещне българи от цяла Европа. Наистина беше много приятно днес. Много емоционално, зареждащо и вълнуващо.